За нас е наистина нещо чудовищно. До вчера всяка каручка с дръвца спираха хората, санкционираха ги по законния ред. На всяко сечище, на всеки горски терен, на който се извършва някаква дейност, се слагаха табели. И в един момент се появяват едни грамадни машини, страшни, едни шредери, почват да повалят гората, да я мелят, да я мачкат, без никакви табели, без никакво гражданско обслужване, без никакви правила. Някъде да, търсим правото, търсим правова подкрепа, търсим я надалеч, търсим я в парламента. Дам думата на господин Александър Сиди с неговия опит в парламентарната дейност, да ни каже какво става там горе. Заповядайте. За съжаление, малко късно за парламентарна дейност. Случиха се много неща, които не са съвсем вред, но вие ги виждате и в Сухиндол, едно прекрасно място. Между другото, малко е странно да говоря пред читалище трезвено за пиянството на една власт, защото всъщност това се случва. Едни хора, които се опияняват от това, че идва някакъв, видите ли, външен инвеститор, някъде там от запад, ще прави велики неща и ще направи солар, ще остъкли нивите. Всъщност аз не виждам нищо готино в това, нищо зелено, нищо модерно. Всъщност това беше нещото, което тази местна власт, а и онази горе в София, така и не успя да разбере, че промени света последните месеци и години. Всъщност това с опаковането вече не е модерно. Модерно е другото. Модерно е да се върнем обратно и да си отглеждаме биоземеделие, да отглеждаме биокраставици, ако искате. Но за това ще ви говори Ангел след малко Джамбазки в Европарламента, как ги мереха краставиците и какви точно трябваше да бъдат. Но всъщност започнах с пиянството на една власт, защото тя идва днес тук и ви казва как ще направите невероятен солар, който ще ви даде много работни места, ще освети града, ще направи велики неща. Всъщност истината е, че единственото, което ще направи е да остъкли нивите. Там няма да има нито един работник, защото за соларите работници няма. Когато сложите солара, той стои 20 години. На тия 20 години обаче трябва да няма отдолу зелено, трябва да няма тревичка, защото иначе пречи на солара. Представете ли си, 20 години го оставяте и този солар стои там, а отдолу расте тревата, нали? Тя в един момент ще го закрие, затова трябва да я махате с нещо. И с какво ще я махате? С тежка химия, нали? Защото иначе, представете ли си 10 000 декара да минете и да ги косите? Няма кой. Това ще хвърлите химия. Тая химия ще унищожи, разбира се, тревата отдолу и следващите 20 години там ще има ток, който ще се произвежда. След това тия солари ще свършат. Никой няма ви каже къде ще ги пратят. От сега ще ви кажа, никой не знае какво ще ги правят, защото всъщност те не се рециклират. След което, когато свършат тия 20 години, долу няма да никне нищо. Ето това ви предлагат. И сега тая местна власт, която ви го предлага, която ви казва как е дошъл, видите ли, великият инвеститор, който идва отвън и ще направи невероятни неща, ще, да кажем, прибере позитивите от това нещо и си тръгне. И вие ще останете тук, да живеете с стъклото, да си остъклите тая прекрасна община. И аз искрено вярвам, че няма нито един нормален човек тук, който да позволи това да се случва. Защото в крайна сметка то вече не е модерно, пак го казвам. И докато онези на Запад дълго време ни обясняха как трябва, видите ли, да си затворим АЕЦ-а, защото ние сме лоши, бе, хора. Ние произвеждаме ток от АЕЦ-а. То е ефтино. Ние сме лоши. Ние произвеждаме ток в тецовете, които са наши, с наш собствен ресурс и ние сме лоши. Трябва да го затворим, тецовете, да затворим АЕЦ-а, да спрем да строим други АЕЦи, въпреки че сме си купили, видите ли, оборудването вече, но трябва да не го строим, за да можем да строим какво? Солари. Къде? Върху нивите. Ето това е големия проблем. И всъщност това вече се промени. Започвайки от Вашингтон и минавайки насам. Все още в Брюксел тая лудост стои. И затова започнах и с това ще завърша. Пиянството на една власт свършва тогава, когато народа стане трезвен. Аз вярвам, че тук в Сухиндол има само трезви хора. Благодаря ви за внимание.